След часове първият електронен вестник за Югозападна България Ден Нюз БГ ще навърши месец. Потребители от цяла България и целия свят са прелистили информационния и аналитичен интернет сайт за бившата Дупнишка околия. Общините са Парева баня, Дупница, Бобов дол, Бобошево, Кочериново и Рила над 54 000 пъти. Средно около 1000 потребители ежедневно се информират за събитията на деня и лицата от живота. Зад проекта Ден Нюз БГ стоят журналистите от Дупница, Даниела Методиева и Десислава Панайотова-Янкова. Разкажете ни как стигнахте до идеята за създаване на вестник в електронен вариант? Всички знаем, че все повече хора прекарват своето време в интернет пространството и свикнаха именно там да търсят информация, която ги касае. Смятам, че именно в интернет е бъдещето на медиите, тъй като потребителите все повече време прекарват в него. Докато добре познатият ни вестник на хартия и с мастило може да бъде изхвърлен и информацията от него безвъзвратно унищожена, при електронния вариант това няма как да се случи, защото тук всичко е съхранено и може да се прочете с години назад само с натискането на един бутон, който се казва архив и при влизането в която иде от рубриките на електронния вестник. Освен това, при електронният вариант на вестник има възможност и за динамика, защото тук събитията могат да се отразяват в развитие. Освен това, читателите могат да станат преки свидетели на конкретни събития чрез видеото, което ние предоставяме. Какви рубрики са включени в вестника? Електронният вестник Ден Нюз БГ по нищо не се различава от познатият ни вестник на хартия. При нас силно застъпени са новините от региона на бивша Дупнишка околия. Това са общините Парева баня, Дупница, Бобов дол, Бобошево, Кочериново и Рила. Освен това имаме рубрики коментар, интервю, общество, новините от страна свят и любопитно. Интересното и важното, което трябва да отбележим е, че нашите потребители и читатели могат да станат автори, като вземат участие в рубриката насочена именно към тях вашият глас. Когато едно събитие пък е наситено, може да се види подробно в снимки, в рубриката Денят в снимки. Кои са читателите, към които е насочен електронния вестник? Това са хората от региона, от цялата страна, а нашият брояч в Google посочва, че това са и много българи, които живеят в чужбина. Това са предимно хора, които са избрали да живеят и работят там и за тях електронният вестник е начин да осъществят връзка с родния си край. Така те имат възможност да научат веднага какво се случва и да следят събитията в развитие. Освен това, на страницата на нашия електронен вестник, те имат възможност да видят свои близки, познати и роднини. Ако кажем, че сме насочени към всички, няма да звучи много сериозно, защото не може всеки да бъде харесван от всички. Но нашата цел е да обхванем колкото е възможно по-голям широк кръг от потребители. Най-важното е, че читателите при нас могат да изказват своите мнения, да потърсят отговорност, да посочат грешки или добри примери, защото е време обществено да се събуди и да вземе своята роля. Положителното в този месец, в който работим в Ден Нюз БГ, е, че забелязваме, че хората смело заявяват своето мнение и са готови да коментират събитията, да доказват своята истина, което е положително. Затова ще посъветваме хората на властта и въобще хората поели отговорност пред обществото да не се сърдят на мненията, изказани и в рубриката Вашият глас и под самите новини, а да се слуша в тях, защото те са по-ценни от думите и на платените експерти. Каква новина ви се иска да напишете? За нас е важно да отразяваме новините такива, каквито са, както и събитията от региона. За този един месец, в който сме на медийния пазар, вече имаме много успешни контакти с национални медии, с които вече сътрудничим. Те ползват наша информация, ние също тяхна. Дупнишкия регион е доста наситен на събития. Много често ние влизаме в националния ефир, така че мисля, че това е показателно. Все пак би ни било приятно да напишем новината, че българите са се отървали от страховете си и най-вече причинителите за тях. Разбира се, страховете ни като нация и като отделни индивиди.